Добро утро от манастир, Света Неделя, Раповски манастир. Вижте какъв красив обитател се движи тук във двора. Отново, прекрасно поддържаната чистота, хигиена и настроение за молитва. Кулата на Ангел Войвода, новите туалетни, които се правят долу, пространството отпред се правят подобрения. Изобщо дълги години да имат възможност хората, които се грижат за благоустрояването и поддръжката на това свето място, да имат възможност да го правят.